Кой ще спечели световното първенство? Let's go! Това е първият отбор, който ми се пада. Трябва да цъкна Бразилия. За мен Бразилия ще отпаднат на полуфиналите. Добре, отиваме напред. Това е... Трябва да цъкам ли, бе? Това е Испания, окей. За мен Испания също ще отпадне на полуфиналите. Добре, продължаваме напред. Уругвай на четвъртфинал ще отпадна. Добре, това е Аржентина. Окей, Аржентина също ще отпадне на четвъртфиналите. Добре, продължаваме напред. Португалия! Окей, за мен Португалия ще загубят на финала, ще отидат на финал, но за мен ще го загубят. Това е Хърватия, отпаднеш на 10 на финалите. Добре, това е Германия, отпадат на 8 на финалите. Добре, продължаваме напред, това е Англия. No comment, отиват, по-скоро отпадат на 8 на финалите. Добре, това е Холандия, отпаднеш на 10 на финалите и шампион трябва да е Man United. Ти лут ли си? United трябва да стане шампион на световното, човек.